Както виждате, ще записваме за новия ми герой. Буквално току-що отворих, си влезах в акаунта и отидох в шопа и отворих 4 мегабокса и от първия мегабокс ми се падна Леон. Това отдавна го исках. Сега събирам за Спайк. Може да го смена и на Крол, ама не знам, не искам. Така, сега хора ще изиграем една игра надолу. Айде цъкаме. Така, мале, Леон, кога ви иска хора, не знам. Много надисках. Така. Даже не ми се вярва, че ми се падна Леон. Хора, не знам за вас, но на мен не ми се вярва, че ми се падна Леон. Защото това много давно да исках. Леон, Леон да исках много давно. Аз първоначално събирах с един приятел, ама на него ми се паднаха. На него ми се падна, ако на мене не ми се падна, защото не знам защо не се падна. Това е гадно. Мале, хора, о, победа! Още няколко игрички да го дигнем малко, защото значи хора почнах малко да снимам и за игри в този канал на баскетбола. Не знам дали ви е проблема, но аз мисля много да се за игри. После ако искате да се създам нов канал, който се казва не геймер може би. Чакайте хора, че тук бая има борба с тази маймуна. Хора, убиха. Направо ги убивам. Давно не съм играл. Давно не съм играл, който беше явно полза. От когато гледате видео, не се падна герой. Който е доста добър. Сега хора. Отиваме на това и сме готови. Още една игра ще изиграем и ще отворим стар дропчета да видим какво ще ни даде. Ще ни даде може пък да ни остане нещо, да ни даде хубаво, не знам хора. Ако ни даде, ще се радвам. Аре бе. Мамко! Фак! Помощ! Хора, загубихме. Окей. Добре, хора, пак ще изиграя още една игра. За щастие. Така.
Не съм събутал лигите, защото не съм играл доста отдавна. Ако не ми се занимава преди бях мифик. Така хора, почти ги убихме. Убихме ги тия, но мене ме убиха за жалост. Добре, че може би моят приятел тих. Тук не знам, но... Това е доста странно. Че ти успя да ги победи, не знам това е скоро. Shadows. Showdown. Извинявам се. Така, няма ли някой още, бе? Стига, брат. Не трябва да има още един. Ето го, виждам го. Ето го там. Мама те мере. Ама той се възроди тази курва. Опа. Това тук делат, къде се? Умира. Ако бива го... така, да. Браво, бе. Идеално. Мале хора, не знам за вас, гледайте. Сега, окей. Хора, не знам какво стана. Не, хора, не знам какво стана. Епик, окей. Добре. На един момент ми се падна легендари, който доста беше готино. Мале хора, гледайте, майко. Оха, сега ще отваряме хора, не знам. Епик, човек, първия път. Тук такова заспа. Супер. Така, 1000 коинс. Мале хора, още малко остана, докато си го взема. И спайк, не знам за вас, но аз много ще се възвам. Мале хора. Чакайте хора да видим. 100, значи на нас колко не остава? 400, 500, 600, 700, 800, 900. Хора, до края моля да включим. Така хора, сега ще го дигнем малко. Ето, дигнахме го. Колко ще ни иска? 80, не може. Така, може ли да купим някакво пауър? Хора, ето ми ги героите като цяло. В принцип, събирах да максна бъс, ама просто не ми се продължава да го максвам. Така че няма да видим нещо има тук. Ето тук хора ми се падна буквално. Само от първия мегабокс ми се падна хора, това ми се падна. Леон, аз много се радвам. Много се радвам хора, но така. И това беше от мен хора. Абонирайте се за тримата Basket Buddies и оставите по един лайк и чао за сега от мен.